Не се разказват приказки на опаки. Ламята никога не връща златни ябълки. Животът е това, което е. Защо да си задаваме въпроси? Повече черен, отколкото бял. По-уморен, но не по-помадрял. По-любопитен от всяко да. Питам враг ли ни е времето? Всяка секунда в живота е дар. Не с часовник и не с календар. Слава Богу, все същия, сигурно в това е смисълът.